често. Ето го сега Кафу с топката. За Кишеро, удар на Кишеро. Филипе Андерсон, който е нападател на римските. Това вече е пети негов матч. Като. Има ли засада тук на Кирилов? С напречно изнасяне на топката или леко диагонално, както бе в случая с наказателното поле, в рамките на позволеното. Има ли? Не! Отново върна към Кишеро още веднъж. Да, няма никаква засада тук, разбира се. Мисиджан в чиста позиция и върна топката към границата на вратарското поле. Ето пък пробива на Кишеро. Дава тон за нова подобна. Манисе. Залъщо движение. Бе Манисе обича да стреля оттам. Манисе! Прекрасна акция на Манисе. Се готви да изпълни свободни удар. Лука Саша. Охо, това вече е града. Тук пускаха засада, но нямаше такава на Кишеро. Лука Саша. Топката се отбива в Кишеро и замахна Кафу. Много рязък е Кафу. А тук топката стига до Мисиджан. Удар и града. Още една. 44-та минута. Всичко тръгна от Кафу. Е изблъскан леко с тяло, но успя да отклони към Кишеро. В крайна сметка влиза навътре Ради Кирилов. Възможно за Барой, Кирилов пада, но сам. Иначе много мощен пробив на Кирилов. Струва ми се, че украинеца игра чисто. Сега топка за Мисиджан от дясно. Центрира на Мисиджан, удар с глава на Кишеро. Макенджиев се намесва. Удар на Кишеро с глава. Може би действието на силен физически футболист. Мисиджан. И пак Мисиджан. Загуби от нея Марселиньо. Кафу, Кафу, удар на Кафу и това е гол! Още веднъж Мисиджан тук не се отказа, след като загуби топката. Върна си е, даден е на Марселиньо. Марселиньо. Кафу, който от вътрешната страна преодоля Илия Миланов. Да. После шпагата на Венцислав Василев. Бе доста закъснял и вижте къде се оплете топката. Тъй като матчът приближаваше към своя край, Динков е с доста по-дефанзивни функции. Захиров има много силен удар! Тук не бе никак далече от целта. Не се оказа фатално това. Марселиньо! Само двама в защита. Топката е за Мисиджан. Върджил Мисиджан. Спасяване на Макенджиев. Ето го Марселиньо. Той подаде на Кафу. Сега намери в отлична позиция Върджил Мисиджан. Холандецът обаче не се умя да преодолее Благой Макенджиев. Потърси близкия гъл. Той потърси взаимодействие с Като. Като се подхлъзна и сега Водогорец атакува. Джоди Лококи. Това е Джоди Лококи. Дали ще има нов гол? Не, върна. Василев. В другия кръг гостува на Ботев Пловдив. А в 16-тия кръг, който ще се играе за Лудогорец, на възможно сега Мисиджан. Спасяване на Макенджиев. Две добри възможности пред Мисиджан. Тук за малко да се превърне в играч от атаката на Лудогорец. Неволно, разбира се. Много мощно проби Мисиджан. Много добре води топката той на скорост.